Под патронажа на ректора на Медицинския университет Варна, професор Валентин Игнатов, се проведе 8-ят фармацевтичен бизнес форум и научно-практическа конференция. Организатори са Факултетът по фармация към университета и Българския фармацевтичен съюз. 8-ят фармацевтичен бизнес форум е организиран от нашата катедра фармакология, токсикология и фармакотерапия. Мотото е фармацевти и лекари, обединени в подкрепа на пациента. Идеята на целия форум е по възможност да скъсим тази дистанция между фармацевта и лекаря и да възвърнем нормалната комуникация, която ще бъде в крайна сметка в полза на пациента. Участваха представители на фармацевтичното и медицинското съсловие, водещи експерти, преподаватели, специализанти, докторанти и студенти. Първокурсници и второкурсници в момента участват от различните факултети. Това им дава възможност те да се докоснат до още от самото начало на тяхното обучение, да се докоснат до невероятните възможности, които дава фармацевтичната наука. Те са в всички измерения. Мащабност на мисленето, много богат практически опит, който за тях ще бъде изключително ценен. Вярваме, че с това допринасяме да ги привлечем към науката. Много наши млади колеги в катедрите започнаха първите си изяви именно в фармацевтичния бизнес форум. Сега те са вече асистенти, докторанти, някои вече защитиха, така че смятам, че поне отчасти сме постигнали тази наша цел. Форумът започна с лекция на професора Сена Сербезова за сътрудничеството между лекари и фармацевти по време на пандемия. Пандемията ни показа колко е важно да работим в сътрудничество. Спомняте си преди около 2 години и половина времената, в които хората не можеха да намерят лесно своя личен лекар. Бяха водени от страх и неизвестност в аптеката, за да получат отговор на своите въпроси. И не, че не сме го знаели, не, че така не ни учат и нашите учители и дебелите книги, но още повече по време на пандемия излезе тази необходимост от това сътрудничество между лекари и фармацевти. В рамките на форума бяха представени съвременни научно-практически разработки, иновативни продукти и услуги.